Тази вечер ще се лее кръв. Кръвчица имаме, което всъщност никак не е добре. Това се случи с катъка, докато рязах чушките, защото вече нямаше никакво време. Дивна ще ни удиви в кухнята. Време е за война. Самото пиленце първо ще го запечатам на тиган, съвсем леко. Време е вече да извадим картофките. Те са напълно готови. Какъв цвят! Но въпреки цялото старание, нещо ще липсва. Липсваха ми салфетките. Ама има ли търбушон? Ще намерим. А за финал някаква една жестомимична изненада. Тази... Бионсе? Тази седмица